Над 100 случая на опити за алоизмами за година регистрира полицията в Шумен. Сценариите се сменят, като дори забележете, измамниците се представят за високо поставени полицейски кадри. Колко от измамите са успешни, разкриват ли извършителите и как се променят схемите, ще научим сега от Деян Герговски. Деяне, здравей! Здравейте от Шумен! През последните няколко дни региона отново влезе в полезрението на алоизмамниците, зачестиха обажданията. За щастие, една голяма част от тези обаждания обаче удрят на камък, тъй като хората успяват на време да разберат, че наистина става дума за алоизмама. Нови схеми, добре забравени стари такива, какво предлагат на жертвите си алоизмамниците, ще разберем от старши инспектор Десислав Райчинов от областната дирекция на МВР в Шумен. Здравейте! Здравейте! Какви схеми са в обращение в момента? Виждаме, че отново има една силна атака на алоизмамниците в шуменския регион. За съжаление, отново региона е под прицела на алоизмамниците. Основните схеми са съдействие на полицейски служители за залавяне на телефонни измамници. Другата схема е една добре позабравена стара схема, че наша родина е пострадала при някакво бедствие или пожар. Именно в събота по този начин алоизмамниците се обаждат на възрастен човек, като му съобщават, че негов близък е пострадал при пожар, но същевременно искат от него личните данни на човека, който е пострадал. Това е сигурен белег, че се касае за измама. В друг случай спрягано името и на комисар Марин Маринов. Такъв комисар в шуменската полиция има ли? Няма такъв комисар в шуменската полиция. Има служители с име Маринов, но гражданите от област Шумен смятам, че са добре запознати в нашите превентивни кампании, които се отразяват добре от медиите, че полицията под никакъв предлог не иска парични средства за залавяне на телефонни измамници от хората. Защо използват полицаи според вас в тези свои разработки измамниците? Просто телефонните измамници са много добри психолози и в годините надградиха тези схеми. В зората на телефонните измами през 2000-та година с започване на използване на мобилните телефони, те използваха схеми, че се предлагат изгодни сделки за ремаци, лагери, други части, впоследствие за освобождаване на колетна пратка от чужбина, за пострадал наш близък при пътно-транспортно происшествие или той е виновен участник в пътно-транспортно происшествие и трябва да се заплати някаква нерегламентирана сума за освобождаването му, заплащане на нерегламентирани суми за лечение на лице. И след като видяха, че всички тези сценарии се поизчерпаха, те преминаха към схемата съдействие на полицията под предлог залавяне на измамници. Ясно, че полицията не търси съдействие по този начин. Колко телефонни измами има разкрити в Шумен? През изминалата година на територията на област Шумен бяха регистрирани 8 телефонни измами, при които потърпевши са възрастни хора. Можем да се похвалим с факта, че всички мулета, така наречени, т.е. лицата, които са взели парите и са ги пренесли до дадено място или са ги оставили при себе си, понеже те наречените мулета те навлязоха в тези схеми и не винаги предоставят парите на самите извършители на телефонни измами. Са задържани 9 лица. В едната схема участваха 2 човека. Повечето от средите на трайно безработните, свикнали да живеят по лесен начин, да проиграват тези парични суми в казна. Именно в тази насока и нашата превентивна кампания, не само към възрастните хора, а и към потенциалните извършители на подобен род престъпления. 8 разкрити престъпления на фона на толкова много сигнали изглежда сякаш малък процент. Защо е така? Тук е мястото да благодарим на медиите. Имаме добре отработен метод за противодействие при получаване на сигнал на телефонна измама. Веднага, чрез регионалния говорител на МВР в област Шумен, се публикува кратко съобщение под какъв начин се представят телефонните измамници и след като сме получили сигнал от гражданите, че обикновено са мишена, така да се каже, на измамниците, се публикува това съобщение. Чрез електронните медии, чрез интернет медиите, хората получават своевременна информация и дори по-младите им близки успяват да ги предупредят
Смятаме, че този метод добре работи. Благодарим на медиите, благодарим на цялата общественост, благодарим на по-младите хора, които съдействат за това да предупредят свои възрастни съседи, роднини и най-вече където има самотно живеещи хора, защото те получават най-малка информация и хора, които са трудно подвижни. Те стават най-често мишена. Това щях да попитам. Промени ли се профила на мишените? Остават ли възрастните хора или и по-млади, по-образовани се хващат на такива уловки? Изключително този сценарий е насочен към възрастни хора, но тук е място да споделим, че има и много интелигентни хора, които стават потърпевши от телефонни измами. Макар и да са чували за тези сценарии, явно хората са доверчиви, че ще съдействат на органите на МВР за залавяне на измамници. В други случаи се опасяват за здравето на техните близки и са решени да предприемат такива нерегламентирани действия. Трябва да се знае, че полицията и другите органи под никакъв предлог не могат да искат разплащане по такъв нерегламентиран начин и да им се предоставят такива суми. Благодаря ви, инспектор Райчинов. Колеги, отново да повторим, че при такива обаждания, които са, както чухме, вече позабравени, но отново се връщат в обращение, дали за изгодна сделка, дали за освобождаване на пратка, дали да се търси помощ за ранен близък, независимо в каква катастрофа, още повече, когато ви се обаждат и ви се представят за полицейски служители или за каквито и да било други служители, най-вероятно става дума за някаква измама. Затова трябва да се подхожда много внимателно и да се потърси си обратна връзка с било полиция или с близките хора, за да не станем жертва на такава измама. Това е от Шумен. Благодаря ти за тази информация, Даян Герговски. А български